Яде ти са пък мириши Че съм насложил си чета. и ми служих. И Нашият такова не сме го... какво? Той само веднъж, вика, пробвахме и Галина му рекла, защо си го взел? Рекла, Мания Галина. оплакваме се, вика, Балтотке. Какво? Значи не пофаща да готви ни чисти. Само като се дойде от работа и днеска, вика, до 5 часа. В 5 е у дома. Шишето с бирата, напи се и легне. И ако няма шоколад, ще ме изгони да ида да й купе шоколад. Вика, защо те извикна след бирата? Вика, Такова шоколад. ама тя бира и след това и водка и шоколад. И вика, не и трябва едини. И там е дяла на това. Имало като стол нещо и край. Вика, аз... А тука? А? Тука какво ще става? Не знам, бе. Да не наследниците на Филчев да правят публичен дом. Маряне, Еми, стига глупост. нали той получи на наследниците му да направят Магнитски публичен дом? Ами и да го направят. Ми, Саман шодиш. да, зато и питам, ако взимат ефтино да одя. Слушай ме, ето ти личната ми карта. Добре.